Сега започваме коментари по тази тема. При мен са Захари Белчев, журналист от Телеграф, и Стефан Йоанов, журналист от медиите Клуб Z. Здравейте. Привет. Господа, това е много странна история. Според мен е поредното доказателство, че живота имитира изкуството. Има един американски сериал Велик, Черен списък, който е най-големият американски мафиот. Сам решава да се предаде в ръцете на ФБР. Тук горе долу същото. Какво знаем от вчера? Стефан, от теб. Ами те фактите, както обикновено, които знаем, не са много... По принцип характера на Брендо е такъв, че той през много години много малко неща около него се чува. Това е човек, който имаше наистина тежко турбулентни събития, като само ще напомна, че му отвличаха дъщерята за откуп. Което много така анализатори от подземния свят казваха, че това е страшна смелост. Трябва да си доста, меко казано, сърцат, за да правиш такова нещо. Тогава имаше едно посредничество на полицай на ГДБОП. В крайна сметка тая криза завърши положително за Брендо. Но фактите, които знаем, са едно, а това, което можем да подозираме отзад-зад кулисите, е друг разговор, защото като че ли откровено казвам, на мен това нещо, прибирането на Евелин Банев, точно както прибирането на Васил Божков преди в края на билата година, ми прилича на оговорка. Тоест, има някъде някакви процеси, които се случват, които ние не виждаме, те не се виждат в съдебна зала, където би трябвало да приключва всеки един такъв сюжет. Някъде има някакви процеси, при които едни неща се случват, а защо се случват, ние в известен смисъл само можем да гадаем. Господин Белчев, това ли е голямото питане? Как се прибра Евелин Банев Брендо? Защо МВР и въобще службите така и не разбраха, че той си е тук? Значи той общо взето се прибра, както брат Галев се прибра. Само, че тук ще завърши малко по-щастливо. Да, за човека сега е жив. Онзи просто разбрахме, че се е прибрал, след като се разбра, че е починал, нали? Нямаше как да... Но тази така постановка, която беше организирана вчера с доведен от Бургас журналист, с снимки, нали, очевидно беше нагласено. Просто е някакво продължение. Значи аз си го спомням точно преди 10 години през март месец, Брендо като излезе от затвора с линейка. Тогава му бяха организирали възможността да се скрие от журналистите, които го чакахме пред затвора, и той си излезе с една линейка от тия малките на затвора, една баничарка, даже мисля, че още си седи паркирано. Пред тази линейка излезе и просто 10 години по-късно пък се върна с една огромна торба, със желание да влезе. Даже то беше много смешно, защото те на портала там дори не го познаха кой е. Почнаха се суетят, се оглеждат от някакъв страшен цирк. Така че тия циркови изпълнения не знам с каква цел се правят. Ясно е, че той най-вероятно, още като се появи преди около 2 години в едно белослатинско село на с пълномощно от кмета, който каза, дойдоха едни две момчета с анцузи. И куче. Да. Анцузи и куче. Тук за едно пълномощно, доколкото си спомням, мисля, че беше и същия адвокат, този, който и сега, нали, да бъде упълномощен, да може да му съберат тия присъди, които са 10 години от Румъния и 20 години от Италия, плюс тази 6 годишта в България. Сега дали иска да влезе за... То реално, то ако влезе, ще влезе за 10 години. Чайца, я ми обяснете това нещо. Аз, колкото разбрах, той има 6 годишна присъда в България. За какво точно е осъден? Питам те, защото този човек беше известен като един от големите играчи в световния трафик на кокаин. Кокаинови крале в швейцарската Credit Suisse, бившата Credit Suisse, беше известен като един от големите клиенти. Даже го наричаха дядото в банката. Говорим за човек, който е много, много кокаин на година, по данни на кокаинови крале. Акцията беше, че са вкарвали по 40 тона. Да, кокаин. И според анализатори това е човек, който борави не с милиони, а с милиарди. Но в България малко Ал Капоне историята, присъдата му е за пране на пари. Доколкото знам, нали, отдавна... Да, не е... 6 годишна присъда е за пране на пари от наркотрафика, а в Румъния и в Италия са за наркотрафика. По същество за деянието. А интересният въпрос какво следва е винаги последната дума ще има съда, тъй като ние вече знаем, че той досега е депозирал 2 молби, ако не ме лъжи паметта, за кумулиране на всички тези 3 наказания. Тоест да ги излежи в България от трите като държави? Като се взима най-високо. Да, от трите. Какво ще се вземе, ще каже българския съд, защото
характерно е, че вижте Велин Банев как има така пиетет към българското правосъдие. Той си има доверие само на нашето правосъдие, затова така депозира желание да тук да лежи. Ами аз не знам, предполагам, че в италианския затвор условията са по-хуби, честно, чисто физически. Но според така мое, нали, вчера когато си обсъждах с хора, да не забравяме, че България промени закона след 50% от наказанието излежано, ти имаш право почти постоянно да почнеш да искаш едно условно предсрочно освобождаване. Значи на 6-те години това са 3. Само че на него подозирам, че ще му намерят работа и той като работи в затвора, равностойността на 3 години ще излежи за 2. Тоест той след 2 години в затвора физически, при сегашната ситуация, нали, ние не знам как се развие ситуацията, след 2 години в затвора физически той ще може да има право да почне да иска условно предсрочно освобождаване. Как ще се кумулират трите присъди? Дали ще се кумулират? До сега той е доказал, че винаги има с сериозни адвокати работи. Последния път, ако не се лъжи на Лучева, беше адвокат в самите дела по същество. То сега с този скот, че вие просто за пред затвора. Да. Тоест, на фона на това, че да се укриваш, аз да ти кажа, че аз си мислех на фона на безпътицата на предишните гости, колко е тежка ситуацията в политиката, на Брендо направо ситуацията му изглежда цветя и рози. На фона на това да се укриваш в този свят, навързан с толкова много вече затруднения, ти не можеш всичките си пари да ги носиш в чувал никога. Тоест аз мога, но той не може. Ти си зависим от кредитни карти, от следи, от интернет, от такова. Става ти страшно скъпо. Тоест, искаш да ми кажеш, че в един момент може би ще излезе по-изгодно да си излежи присъдата и да си харчи парите после. Аз дълбоко вярвам, че това е човек, който не е вечерта да просто да е получил катарзис и да е отишъл да лежи в затвора. Аз точно това вярвам в един добре преценен риск. Това, което ме преценява нататък, какви оговорки са му направени на него. Какво му е обещано на него, тъй като ние виждаме, че пак всичко се свързва с някакви политически процеси. Сега почват да замесват този идеолога, който е младичкият човек с огромния инвестиционен портфел в исторически парк, почват да го замесват публикации с Евелин Банев, Брендо. Това нещо съвпада с проблема, в който се дотърсват депутати за правителство на малцинството. Изведнъж Брендо се появява и се предава. Като че ли... Дед викше един приятел, две съвпадения вече означават една закономерност. Аз не знам кое каква част от каква задкулисна сделка. Но според мен Евелин Банев, за да се яви в този вид, по този начин, на него му обещало нещо. И това, което му обещало, едва ли от пазача на Софийския затвор, който както видяхме. Господин Белчев, какво смятате за тази теория? Факт е, че през последните години особено се натрупаха ситуации, в които едни хора, които уж издирваше държавата, това колко ги издирва наистина е съвсем друг случай, се прибраха и то винаги около такива турбулентни политически ситуации. Същата история беше и с Бошков, същата история беше с брат Галев, който, за съжаление, разбрахме, че е тук чак след като беше починал. Със сигурност има някаква такава закономерност. Сега точно с кого и какви са оговорките, само може да предполагаме, но определено, както и колегата каза, Брендо достатъчно добре е преценил ходовете си. Той не е човек, който действа хаотично. До сега, поне в годините, от както медиите го следят и аз също му отразявах още и делата, като му бяха в съда. Това е човек, който всяко едно негово действие много добре е обмислено и преценено. Както знаеме, той има и украинско гражданство, има и турски паспорт, които даже мисля, че те са абсолютно легални. Не са фалшиви. Имаше фалшив руски паспорт, който излезе, когато го арестуваха в Украина. И доколкото така се подразбира, може би от около 2 години този човек си е бил в България. Той не се е прибрал вчера или тук от преди няколко дни да прескочи през границата и да дойде с огромния сак в затвора. Просто той си е бил тук, следява процесите. Очевидно е влязъл с някакви оговорки, защо точно в този момент да се появи и да направи този ход, както правилно да е господин Васил Бошков по същия начин. Има ли смисъл да се чудим въобще за работата на българските служби, т.е. дали вършат качествено или не, при положение, че като че ли всички
имаме усещането, че те нарочно не се свършили. Колко часа разполагаме за дискусията? Ами аз ще ти цитирам, знаеш ли кой ще цитирам? Една млада жена, Любена Павлова, бившата жена на Петьо Еврото, която в едно интервю каза: в България всичко може. Това момиче, когато я попитаха как така Петьо Еврото, примерно с малкото си дете, изчезва с хеликоптер, както много добре знаем всеки един от нас с тебе, за да си отведе детето до Гърция, трябва да ходи по нотариус или пък детето тръгне на екскурзия, трябва кучето да... Кучето си за до Гърция е по-сложно. Декларации, той че... И тя точно така отговори на този въпрос, казва: в България всичко може. Значи за човек като Брендо, който, как да кажа, има многогодишни лични традиции в това да прави системата за смях. Защото тези хора това правят. Те правят системата за смях. При всяка отдала им се възможност. И вчера директора на полицията, който каза, че ще анализират, освен как се е прибрал, ще анализират и причините какви са, за да избере точно сега да се прибере. Аз деца викам, пожелавам успех в това начинание. Според мен по-лесно да го питат защо сега е избрал точно да се прибере. Но излиза, че не е толкова трудно. То се появи една такава версия, че е кацнал с един от тея самолетите, които малката честна, дали е бил сега той, но има и такива съмнения, нали, преди две години. Да напомна, че на времето, знаете ли, една аналогия, Италия ни го прати Брендо, за да го съдим, ние, в смисъл, ние не го дадохме на Италия, за да го съдим, а Холандия на времето върна Сретен Йосич на Сърбия. Сретен Йосич имаше обвинение в Холандия за убийство на магистрат, което в белия свят е едно много тежко и сериозно престъпление, но явно холандската система прецени, че на Сърбия, държава извън членка, не, извън ЕС и до ден днешен, може да се има такова доверие, и Холандия го даде и Йоца Амстердама, или както там е прякора на Сърбия, и между другото Сърбия го осъди с една много сериозна дългогодишна присъда. На Брендо някакси такова нещо с българското правосъдие не му се случва такова, такива неудачи. Последният въпрос е към двамата. Последните 2-3 години се събраха твърде на неща. Брендо, убийствата на Красимир Кърл и на Алексей Петров. Тая странна смърт на брат Галев. Прибирането на Васил Божков, бягането на Пепе Еврото, доколкото знам, още никой не знае къде е този човек. Официално. Но ние не знаем. Случва ли се нещо в този свят, този подземен свят тук у нас? Очевидно свързано с политическата ситуация, обаче някакво прегрупиране, нещо, което да ни наведени мисълта, че трябва да очакваме още по-сериозни сътресения. Но остава впечатлението, особено в не така професионалното око, което наблюдава ситуацията, че има някакво прегрупиране, нещо се случва. Значи те дали са сътресени или по-скоро според мен се пренареждат нещата, просто се подреждат. Ако са се били разбъркали, сега с появата по един или друг начин на тези хора, нещо се случва, което подрежда по друг начин нещата, защото факт е, че тези хора имат интерес да са си тук в България, дали ще са в затвора, дали са под някаква форма на арест, при положение, че в другите държави, включително дори Дубай или там където и да са, и реално трудно могат да бъдат догонени от българското правосъдие. Те предпочитат да се върнат тук, пък нашата система съдебна чак толкова да е перфектна, че те наистина да и вярват. Нали? Това е ясно за какво става въпрос. Според мен е просто в момента нещата се подреждат по някаква линия с някакви много такива дълбоки договорености, които няма как да стигнем ние точно кой с кого се е разбрал и за какво. Но очевидно те са... Стефани. Двете неща в твоя въпрос, което ти като ги изреди, очаха интерес. Убийствата бяха позабравени. Имаше, може би, и 10-ти на години на една стабилност, при която нямаше убийства. Сам Мартин Божанов, нотариуса да се стигне, миналата година ти каза за убийството абсолютно безумно на другия край на света на Красимир Камеров. Кърл, което последва, няма един месец, мисля, атентат срещу главен прокурор, нещо също невиждано у нас. На мен това ми говори само едно, че има диспетчери, има в тъмното някакви хора, които казват: ти до тук са ти възможностите, няма да си ги надскачаш,
ти да знаеш какво правиш. И като че ли след 30 и толкова години демокрация не сме мръднали на йота от това, че някъде в тъмното някой разпределя и това не е закона. Добре, много ви благодаря. Журналистите Захари Белчев и Стефан Миланов ни бяха на гости. Опитахме се да разберем от тях малко повече за странната ситуация с прибирането.